Три деца се удавиха в морето на неохраняем плаж край село Крапец. Това съобщи за телевизия Европа кметът на Шабла Мариан Жечев. В събота четири деца на възраст между 12 и 15 години влизат да се къпят в морето. Бурните вълни погълнали три от тях, а четвъртото успяло да излезе на брега и потърсило помощ. Спасителите от къмпинг Космос пристигнали на мястото на инцидента, но децата не са забелязани в морето. На неохраняем плаж, извън охраняемата зона на Дуранкулашкия плаж, влизат във водата, при много лошо за къпане и плуване море през целия ден. Четири деца, едното от тях излиза, за съжаление, трите не могат. Днес, преди обяда, трите тела на децата бяха намерени, съответно, разпознати от роднини. И трите тела са намерени, да, така ли? Да, точно така. В случай такива, когато се случи инцидент в морето на неохраняеми плажове, кой носи отговорност? Това са неохраняеми, да е ясно, че там отговорност носи този, който плажува там и се крепи за себе си. От началото на лятото това е първият подобен инцидент в района на Шабла, коментира още Мариан Жечев.